Banja, Bath village, is the oldest town in the beautiful Razlog Valley, situated at the foot of three majestic mountains, Rila, Pirin and Rudopi. The therapeutic mineral waters, breathtaking mountain views, clean air and pleasant year-long climate conditions offer an indulging experience to the tourists that come here from all over the world. The natural resources provide excellent conditions for the many spa hotels in the village. One of them is the beautiful and elegant Aspa Villa Spa Hotel. Здравейте, казвам се Цвети Нинова. Стопанисвам хотел Аспа Вила от 2012 година. Тук се намираме в прекрасната разложка котловина между Рила Пирин и Родопите. Село Баня е известно с наличието си на много над 70 минерални извора, което дава възможност региона да работи целогодишен туризъм, както летен, така и зимен туризъм. Предишната си работа съм се занимавала с коренно различни неща. Фактът, че обичам да посрещам хора, реших да сменя амплуато си с хотелиер. Рискувах 2012 година, изтеглих един труден кредит и започнах лека по лека да работя в областта на туризма. Туризма се оказа нелек бранш, но село Баня и региона осъзнавах, че има голям потенциал. В момента региона се развива много добре. Вече има немалко къщи за гости и различен тип хотели, които да предлагат различни услуги на нашите гости. На това тихо и спокойно място всеки може да намери любимото четиво и да прекара прекрасни часове в лобито на хотела Аспа Вила. Ние сме специализирани в развитието на конферентен туризъм, различни видове мероприятия, тимбилдинги, семейен туризъм, с малки деца, семейства сме предпочитани, защото имаме възможност да им предложим детски кът навън, детски кът непосредствена близост до ресторанта и основното нещо в Баня е минералната вода, която е лековита и топла. На този етап все още ние разчитаме на българския турист, който е прекрасен турист, но Баня вече е позната дестинация за немалко страни. Нашите колеги и приятели от съседна Северна Македония вече, те са ни основните туристи. Познаваеме вече за хора от Полша, от Германия. Естествено, без руския турист няма как, нали? Имаме немалко туристи от Израел, имали сме от Виетнам, от Китай, от Тайланд, нали, тази година. Въобще много широко спектърен вече е профила на туристите ни. Човек трябва да се развива постоянно и ние го правим. Всяка година печалбата, която сме изкарали, реинвестираме. Хората търсят и различните услуги. Ние предлагаме на нашите туристи възможност за планински туризъм, за колоездене, за различни занимания, за бъгита, АТВ-та. Трябва да изпреварваш желанията на нашите клиенти.
Хотелският комплекс ни разполага с парна баня, сауна, много голям избор от масажи, външно джакузи, което е с 39-40 градуса, минерален басейн, който е целогодишно. Другото нещо, което ние предвиждаме като реинвестиция пак, за можем да направим един медицински възстановителен център, в който да може хората да се чувстват още по-добре и да може да правим различни процедури, които са антистрес, антидепресанти. И не случайно аз Павил разчита на лоялни клиенти. Ние имаме така наречената програма за лоялни клиенти, които натрупват своите бонус точки и печелят отстъпки от цената на услугите, които предлагаме. Те не са мои гости, те стават винаги мои приятели и ние се изпращаме по този начин. Имаме мото. То е написано и отвън, аз мога да го прочета. Посрещаме ви като гости, изпращаме ви като приятели. И това наистина е така. За седма година ние имаме постоянни гости и те идват все повече и повече със свои приятели. Най-добрата баба, най-хубава баба на света! Голямо богатство в хотела Аз Павил е, че има голяма конферентна зала. Са организирани различни обучения, семинари. Ресторанта ни е с 150 места. Имаме прекрасна лятна тераса с 80 места. Има възможност за организиране на сватбени тържества, на различни тимбилдинги и обучения. Елате при нас в хотела Аз Павил и се почувствайте като у дома си.